При нас се получи един модел на унищожение на държавността. В Либия, в Сирия, в Египет, в Ирак не можеше да стане това. И се премина към другия модел. Да няма тези, които са в основата на държавата. Дори когато спечелихме и ние бяхме в коалиция на желаящите се войната в Ирак, беше казано от професионалисти: не пипайте армията, оставете ги. Генерали, армия, служби за сигурност, гледайте да използват, да бъдат използвани. Сега те са ръководители на различни формирования, дето ги наричаме терористични.